О, Вики, здрасти! Здрасти! Как си днес? Ами, доста добре, ти как си? И аз така. За какво ще си говорим днеска? Ами днес мисля да си поговорим за детското развитие и как играчките влияят на децата. Това мисля, че е много интересна тема. Предполагам се подготвила доста добре. Ти по принцип си подготвена като човек с опит. Честно казано, чак някаква стабилна подготовка не съм си правила, но от това, което съм чела, мога да дам някои съвети и да разкажа за видовете играчки. Ами добре, нека тогава да започваме, защото около нас е пълно с играчки. Една госпожа, наша клиентка, която в последствие много и хареса да идва при нас, в началото дойде много скептично настроена и ми казва: чух там, че се е отворило нещо в града, има там 2-3 коша с играчки, една парзалка, обаче все пак реших да дойда да видя. И аз така естествено подходих с усмивка и се зарадвах, че имаме нов клиент. Много често хората си представят детските кътове като място, където просто има стъпване на едни играчки. И тези играчки са едни и същи като тези в къщи, които се чудим къде да заврем. Но при нас играчките се ротират и всяка седмица имаме нови попълнения в тях. Истината е, че това е друга тема, която засягам съвсем накратко. В повечето парти центрове в града, а и не само, играчките са едни и същи, някои са дори счупени, просто някакви колички, които да се търкалят, просто някакви кукли, просто някакви бебета, които нямат абсолютно никаква полза за развитието на детето. Но тук Иринка наистина се е постарала да купи и постоянно купува и обновява и развива самото заведение и го прави много по-приятно и полезно място за децата. Не се срамувай. Много хвалиш. Не се срамувай. Така, тук не съм тъмнела да ме хвалиш само, нали? Мисля да започваме с първите... Първо да кажем за най-малките какво имаме. Защото не знам дали знаеш, децата развиват грубата си моторика още с раждането. И грубата моторика, това е започването да се обръща бебето, да повдига главата си, да прави, да става в седнало положение, едни такива елементарни груби движения, които за всяко дете, разбира се, по различно време се развиват. Не можем да кажем, че всяко дете е еднакво с другото, така че няма някакви определени рамки времеви, в които тази груба моторика се развива. Естествено, те повечето родители, да не кажа всички, това си го консултират и с педиатрите, така че там не можем да говорим, всяко дете е индивидуално. Тук обаче сме подбрали определени игри, които развиват предимно финната моторика и то предимно на по-малките деца, които посещават детския кът. Любимите им пъзели, да. Ти така иначе знаеш как играят децата. Най-обичат да подреждат пъзели с дръжчица, да наместват формата съгласно гнездото. Това дава способността им да правят контакт между мозъка и движенията си. Тези пъзели са особено подходящи за децата, защото те изискват прецизност, която е важна за развитието на финната моторика. И ние като родители сме длъжни да им предоставяме всякакви такива възможности те да развият точно тези способности. Точно тези свои способности. Естествено, освен тези два, в детския кът има и още няколко различни, така че може да заповядате да ги видите на живо. Истината е, че аз като човек, който работи тук с децата, които прекарват повече време тук, примерно техните деца, почти постоянно сме заедно и съответно постоянно редим тези пъзели. Вече са започнали да ги редят много по-бързо,
много по-бързо правят тази връзка между мозъка и движенията, докато деца, които за първи път идват тук, в началото малко по-трудно им е, за да осмислят точно на къде трябва да завъртят едно нещо, за да влезе в дадената формичка. Да, ето там също има едно много подходящо, което също е естествено много популярно сред родители и деца. Така нареченото сортиране, и децата обичат да сортират, да подреждат. Тези малките пъзели с купчетата също за подреждане особено подходящи за... Истината е, че аз ги варя при по-малки деца тези, защото някак им е по-интересно да слагат в кофичката. Ами то това, ако трябва да бъдем и по-конкретни, е от тези видове пасивни играчки, които не знам дали си чувала. Не. Изключително добре заместват любимите и не толкова любими играчки на повечето родители с звуци, с копченца, и когато натиснеш нещо, се случва друго. Естествено и тези другите играчки също си заслужават, но тези карат детето да е активно. Самото дете да е активно, и пасивните играчки са наистина много полезни за децата. Какво значи пасивни играчки? Ами предимно така, за да го обясня по-простичко, ще ти дам пример за една активна играчка. Това е телефона. Любимият телефон на децата, който издава много бързи звуци, дори на възрастните, телефоните за възрастни. Това е активна играчка. Типичен пример. И детето очаква да се случи нещо, то чака да се случи веднага, мозъка му възприема сигналите много по-бързо, и след това всякакъв друг вид дейност, ако се прекали с тези активни играчки, всякакъв друг дейност му е някакси скучна, някакси не задоволява потребностите му, и в един момент родителя започва да се чуди аджеба какво да измисля това дете да прави, и просто му дава телефона в ръка, защото е по-лесно. И разбира се, не казвам, че и аз като родител не съм си позволявала да давам на моите деца, но за това тук в детския кът се стремим децата да ги откъснем от тези свръхтехнологии и свръхактивни играчки. Истината е, че наистина телефоните са много вредна част в ежедневието на едно дете, и все повече родители го осъзнават, и се надявам все повече родители да започват да го осъзнават, защото да оставим това, че едно дете, което постоянно е на телефона, нищо друго не му е интересно. Да. Наистина тук следвали деца, които просто няма с какво да ги занимаеш. Те нищо не им е интересно. Кажи ми честно, не ги ли разпознаваш още с един? Да, така е. Те никога не се заиграват с теб. Те винаги в момента, в който се заиграят, някъде около 10-15 минути след това вече даже им е омръзнало. Да, просто има един дефицит на вниманието. Да. Истината е, че децата, които наистина използват телефони, имат много лоша концентрация, много бързо им се губи вниманието, отделно имат проблеми с съня, с кошмари и така нататък. Да. Все повече научни проучвания излизат за вредата от телефоните, но това е друга тема, която също е доста важна. Да, е доста обширна. Да, за някой друг път може да я засегнем. Така е. Продължаваме напред с другите ни покупки. Това са така наречените тихи игри, защото все пак знаеш, децата като почнат да скачат на тези батути, те просто изхабяват страшно физическа енергия, обаче трябва и малко да се поуспокоят страстите, да поседнат, да порисуват. Ти знаеш, че много обичаме да рисуваме, освен на платна, обичаме и да рисуваме фигурки. Истината е, че тези платна по-скоро ги използваме за рождени дни, да рисуваме върху тях и да остане за спомен за самия рожденник. Но през другото време си рисуваме на скицници, на бели листи
или имаме и книжки за оцветяване. В специалния ни кът за чихи игри, така сме го кръстили, там децата много обичат с помощта на Вики да изработват разни нещица, разни въртолетчета, да лепят, да режат и съответно правим и организирани арт-работилници. Може трябва да вмъкнем и това. Се подготвим с показно. Да, тук ще ви покажем някои неща, които сме изработвали заедно с децата и сме много щастливи, че ни ги оставиха за спомен. Турбичка за подаръци. Ето този заек, който сам се движи. Това е много хитро, с подръчни материали. Всеки родител може да го направи с детето си вкъщи. Скоро ще имаме и клипче за него. Истината е, че аз като започвах да съм аниматор, очаквах повечето деца наистина просто да искат да тичат, да скачат, щафетни игри и се изненадах, когато разбрах, че те всъщност наистина имат нужда и от такива игри. Точно. С какво спомага рисуването за децата? Не знам дали си се замисляла. Всъщност рисуването е една от най-добрите антистрес терапии. И не само за децата, и за родителите. А когато се прави заедно деца и родители, е още по-хубаво. Дори едно просто оцветяване също е антистрес терапия, защото мозъкът ти започва да се успокоява, започваш да се фокусираш върху това, което правиш в момента и наистина помага да успокоиш съзнанието си от напрегнатото ежедневие, а понякога помага и особено много на децата, защото колкото и да не усещаме, или примерно да не сме се замисляли, децата имат потребност да спрат за малко, защото в техния мозък нещата са много по-бурно развиващи се. Да, и те приемат цялото нормално ежедневие за нас много по-сензитивно и с по-голяма емоция. Ние това го забравяме като родители. Това е моя грешка, разбира се, може би и други родители така го усещат. Но, например, моето дете забелязва много повече неща от ежедневието, които за мен са минали просто покрай мен и просто не съм ги отразила, така да се каже. Да. Те забелязват наистина някакви много странни неща, които ние в ежедневието не ги виждаме просто. Да, рисуването, особено и тези този вид креативни занимания. Да, този вид креативни занимания наистина много помагат на децата. За сега ми спомена с два типа играчки, тихите и пасивните, но много от игрите, които имаме тук, не влязоха в нито една от тези две графи. Какви други играчки има? Така мога да спомена така наречените сензорни играчки, които дори да не се замисляме са изключително важни за децата. Естествено, мога да дам няколко примера за тях. Не знам дали повечето родители се замислят за така наречените сензорни игри. Тези сензорни игри, значи преди няколко години много нашумяха така на попитите, така и доста скъпички бяха като цяло. Имаме си цяла колекция в детския като тези попити, но с какво помагат тези малки пукащи балончета, освен че повечето ги използват за антистрес терапия. Всъщност те са много добре замислени, защото развиват сетивата на децата. Тези сензорни игри са най-общо казано такива игри, при които децата включват всички свои сетива. Тоест, те усещат плътността на предмета, усещат, т.е. започват чрез този конкретен предмет, например, да правят причинно-следствената връзка. Тоест, ако натисна това балонче, то ще влезе навътре, а ако го натисна наобратно, т.е. те правят връзката между
действието и какво следва след това действие. Същото е и с пластилините. Децата много обичат, освен да, нали, по-големите дечица да правят така формички, ти знаеш. Кюфтета. Да, кюфтета, змийки, змия, какви ли не такива формички любими. Вики съответно играе с децата на пластилини, на кинетични пясъци. Естествено, те са под надзор. Тези прословути пластилини, които са много популярни от нашето детство, предимно малко устаряла, но винаги актуална игра, показва на детето докъде стигат възможностите му. Повечето деца, знаеш, правят формички, дърпат, късат, усещат пластилина с ръцете си. Това е точно тези типове сензорни игри. Тази мека топка за по-малките бебета и деца също много я обичат. Дрънчащ елемент вътре, който задвижва слуха им, задвижва зрителното, нали, зрението, така точно типичен пример за сензорна игра. Тя е перфектна за детския кът като цяло, защото понякога децата в играта си стават леко невнимателни, хвърлят топки. Дори. Да, агресивни, реших да не казвам точно тази дума, но да, те стават понякога не са много агресивни и често се случва и мен да ме замерят с топки. Да, но ето тази топка е идеална, защото и в главата са ударили с нея, тя просто не боли, тя е мекичка, отделно не е твърде досадна, в смисъл дрънчи, но не е толкова натрапчиво. Да, не е натрапчиво. И е перфектна за безопасността. И ние като един страхотен парти център имаме цели 2, за да не се карат 2 деца. За да не се карат 2 деца. Мога да изнамеря и още. Значи 3. Перфектна е. Да. Ето това ми е много любимо, защото ми е подарък от една моя приятелка. Това е ръчно изработено, заедно с, предполагам, с помощта на детето. То ново не. Не съм го виждала. Ново е, да. Да. Ново е, не изглежда ново, но е направено с много любов и много мисъл. Защото хем е меко, хем са използвани различни техники и различни форми. Както виждаш, тук има и маниста, които малките деца много обичат и така не да ги лапат, а просто като да ги местят и да усещат различния материал, така да го кажа. Това е прежда, това е пластмаса, това са, нали, различна текстура, различен материал използван. И най-важното е ръчно изработен и съответно, може би в зимния период можем да пробваме да направим такова в някоя от арт-работилниците ни. Да си имате такова и вкъщи. Всъщност е доста интересно. Аз много обичах като малка. Имаше такива книжки, които, нали, примерно перални, слагаш чорапи, дрехи вътре. Има така платняни книжки. Докато това е наистина много интересно. Особено тук има едно копче, което се откопчава. Да. Има пеперутка даже. Просто не е казано, че всички играчки, които примерно сме купили, някои от тях са и правени ръчно, което е още по-ценно на днешно време, защото много добре знаете, че играчките омръзват, чупят се, така местят се, забравят се. Когато нещо е направено заедно с помощта на детето, то остава, ако щеше в съзнанието му, за по-дълго време. Пък е хубаво да подкрепяме тези творци. Да, така е. Ето това е също нещо много любимо на децата и естествено съм го подбирала с любов, но отново тук има различна т.е. детето може да усети различната текстура, материя, не материя, релефни форми, да. Тук детето може да усети релефните форми, вътрешната част е огледална, естествено има го и звуковия ефект, който не всички родители обичат, но развива децата.
Това също е нова играчка. И тази е нова, да. И тази е нова. Любимото ми зарче, което освен за тези игри, които споменахме в предишното видео, че Вики обича да организира с децата, то е и такова гумено, което децата обичат да стискат и да усещат гумата. И последното, което сме подбрали, е този любим октобот на децата. Буквално могат 10 минути само да седят и така да правят. Да, леко така ги успокоява явно. Да. Едни го обичат зелен, едни го обичат син. Много също има такива, съм виждала по магазините, дрехи. Много дрехи с сменяне на паетките. Те нашумяха преди много време и аз, като бях дете, много исках такава блуза с явно и на тях им действа хубаво на психиката. Добре, а какви други видове играчки има? Други, тези, които съответно, те са си стандартните, как да кажа, то дори не се замисляме, че са играчки, но тези, които развиват грубата моторика, така физическата активност, батута, парзалката, басейна с топки, ако щеш и люлката за по-малките деца. Естествено, игрите, които правиш ти, не могат да заместят един батут, да бъдем точни. Щафетните игри, които правите, най-различни, скачане на въже, тези баскетбола, който имаме, то си е, как да кажа, това си вече си развива точността и двигателната активност на децата. Любимата джага на всички момчета. Да. И на момичета. И също и на момичета, да. И дарца също. Много обичат децата игрите за точност. Ти си забелязала. Да. И игрите с подреждане на кули. И сега това са по-точно игри, които дори чашките. Да, чашките за кули, кеглите също за точност. Винаги се състезават кой по-бързо ще събори топката, кой... Така тези игри, те са стандартни и те просто са част от всяко развитие на децата. Така че може би не е толкова важно да се набляга на тях, защото просто си ги има почти навсякъде, като се замислиш. Да, истината е, че реално има различни типове деца. Има деца, които са по-активни, има други, които са по-тихи, но както разбрахме днес, включително и аз, защото научих много нови неща, трябва детето да има това разнообразие, както от игри, измислени от дадения родител, било то да рисуваме, да изрязваме нещо, да има и различни играчки, които да развиват различните му сетива. И сега, понеже идва сезона на детските градини, на училищата, децата, знаем, разбира се, че водят едно натоварено ежедневие със смятане, точно и тези активности в градината, там затворени, по-така съсредоточени изцяло към учене, към правене нещо с мозъка, така да го кажа, по-общо казано. Така че, когато виждам децата след градина, те искат, или след училище, искат просто да скачат, искат просто да вилнеят, просто да изразходят всичката енергия, ако щеше да забравят за деня с учене и смятане. Така че имаме и тези игри, в които да се наслаждават на свободното си време. Така е. Тук наистина имаме много разнообразни играчки и игри, които, така да кажем, са подходящи даже за различните части на деня. Случвало се сутрин, понеже ни отваряме от сутрин и работим до вечер. Сутрин, когато дойдат деца, все още не са се събудили, малко са така сънени, понякога криви. Да. Тогава обичаме наистина да правим
рисунки, да изрязваме нещо, да редим пъзели. Ето тази играчка ние показахме, но е много любима. Ето така се натискат. Да, една от и се тези играчки, да, любимите им развива цветовете, развива познанието за цветовете, за материята дървена, съответно има и чукче към нея, също, нали, едното следва другото. Да. Така че тази, между другото, ако успеете да се я намерите някъде по магазините, не мога да кажа каква марка е и, нали... Вече не може, защото е страдала малко. Да, е страдала. Тя е една от първите ни играчки в детския кът. Тя е много полезна и за вкъщи. Детето да се упражнява и да учи с нея. А ако случайно ние намерите, винаги знаете, че ние имаме. Да. Мисля, че този ни разговор ми беше много полезен. На мен като човек, който се занимавам и работя с деца, вярвам и на аудиторията, които са родители, предполагам повечето, или бъдещи родители. Родители, да, може би бъдещи, да. Надяваме се да имам повече бъдещи родители. Така е. Не само за да имаме повече работа, а и за да се раждат деца и да има защо да ги правим тези видеа. Така е. Надяваме се, че сме били полезни. Да, благодаря ти за цялата тази информация. Наистина много полезно беше и мисля, че показахме много нагледни примери за това как ние самите да бъдем полезни на децата си. Между другото, като едно завършване за хората, които обичат да четат, защото предполагам все още има такива, мога да препоръчам една книга, за да сме полезни и на родителите, дори на младите родители. Изключително любопитна, интересна и да кажа така доста добре оформена на достъпен език. Една книга "Моето бебе" от първи ден до 3 години. Обновено издание пише тук. Така като гледаш, чела съм я. Да. Чела съм я. Наистина много интересни неща. Вътре особено хубаво обяснено за началното развитие на децата, за тяхната финна моторика, за ползата от играчките, за начина, по който играчките влияят на детето. Тази тема, която ние засегнахме, нали, предимно в това клипче. Естествено има и много други теми, затова ако някой родител има свободно време случайно, колкото и да не звучи, нали, може би за хората с по-малки дечица, ето тази книга наистина е много полезна. Благодаря ти. Надяваме се да сме ви били полезни. Ако искате да разискваме някакви други теми, с удоволствие ще го направим. Може да оставите коментар. Да, посъветвайте ни какво ви е интересно на вас. Дали изобщо ви е интересно нещо от това, което казваме. Че е интересно. Как? Ние сме компетентни по всички теми, но със сигурност може да ги дискутираме. Така е. Обсъждаме. Аз много обичам да говоря по различни теми, така че... И аз така. Така че, да, абонирайте се за нашия канал, последвайте ни тук, в Instagram, в Facebook, в TikTok. Да, така че... Косе, босе, кафе. Косе, босе, Габрово. Габрово, естествено Габрово. И разбира се, посетете ни тук на място за рожден ден, за свободна игра и очаквайте нови включвания от нас с много интересни теми. Чао, чао!